Чекай. Ты понял? Чек. Къде е тоя голд? И трети направим една кофичка. Задължително. Как тогда на кое? Да, на 14 в момента, то есть до тебя има нечто как мину. Скоро ще приключваме епизода и... А знаеш ли какво? Аз сега ще свърша епизода след една-две минути и ние тук ще покупаваме малко. И ако намерим нещо, ще го допълниме. Примерно диаманти и нещо такова. Ама без чин. Yeah. И това беше... от нас. Това беше втори епизод на Public Survival. Тук при мен беше Стив. Мак, кажи чао. А, чао. Чао. Така, здравейте. Отново и намерих диаманти. Фук е. Колко са? Да, и ще има няколко пъти, но това не е важно. 5 диаманта намерих. Чакайте сега тук да разкопаме. Only 4. Това е невероятно, 5 диаманта, ти си близо до мен, аз ги намерих. Просто тук ще е да умра и... Много ти лош, не ги умре. И намери диаманти, але... Това е, ако намери още, ще се върна. Здравейте отново, имам една важна новина. Ей, где още там, още там? Къде бе? Ело тук е дископетия. Чекайте сега да ви покажа не чит. В рамките на не повече от 2 минути намерихме диаманти, аба такив. Ей, може едни тук те и един клипър, аз ще убия клипър. Клипър искаш, кажеш 9 диаманти, охо, още. Още е дето. И не сме читвали. Ето виждате, малко ще и да умре колко пъти, ама това не е важно. Еко не падна лава. 11 диаманта. Да, изпуснах колко е ратикев. Аз ще купам машина. Не сме читвали. Харе, това наше. Освен, че изпуснах едно, две пъчки там ми треха да си направя в лавата една кирка и това е. Връщам се, ако намеря диаманти или ще приключвам епизода. Здравейте, отново намерих диаманти, исках просто да видя да иде ето до там и тук като почне да копам още диаманти. Аз намерих кол. Да, и тук такова редстоун. Да знаете. Още диаманти. Мечи идва ли? Още диаманти, 15 диаманта. Не сме читвали, просто. Да, наистина. Въпреки че умрех няколко пъти там. Но не с диаманти.
Да знаете, в Карткрафт хочется диаманты, можем их подам. Да. Потому что я много диаманты, я там вече не играм. А вы там их делаешь? Не, мать, я подам. Давай са, такова, спивам и малко като спиве, ще дойда пак. Ако не намеря диаманти, а да не да намеря. Отново диаманти, той ги намери този път, обаче нали аз да снимам и 19 диаманта. Та ме ме съмнява, че има още едно место с диаманти. Абе така да знаете, че не сме читвали. И малко когато вече мислим да се прибираме в къщата. Да, отново вече направо е писал толкова диаманти. Е, още 4 намерих. О май гад, а изкопал ли си? Е, не съм ги, не ги снимаш. А, окей. И пак, и пак, и пак. Да, малко един крипър тук с 10-15 негови братовче да ме тормозиха. Не сте читвали нищо. Освен, че ми давахте 4 пъти на геймод заради едни тъпи крипъри, на които ще има Б майката, казвам ви. Заклявам се, не сме читвали. Чакай да се телепортирам. Тие моите диаманти са като стълби, са така са спомагали. Ама да. А нещо друго имаше, а скоро си правим следващия епизод, може би ще направим коф, охо! Почвам да купам такова диамант. Нямам даже и X-Ray с телепортом до тебе. Просто невероятно. Имам доста късреща, то ни не му ползи пара. Ето, това не е харда, да може да ги продадеш. Абе, ако стана въпрос, ще събереме половин стак диаманти. Но тук ли... Този епизод може би ще инчантваме кирки, ако съберем нивата. Да, ама трябва да идем да копаме обсидиан, което е най-омразното нещо. А за жалост... Няма такова. Някакъв спаунер. Ясно е за тия и да ходим горе и да спаунер. Ако не мере ни спаунер, ще ти спаунер. Е, ги! Най-великите неща на света. Ето, 33 диаманта! Велики сме. Дай да ходим към холм. Да, и като отидем в къщата се връщаме. Така, уважаеми зрители, вече сме тук и имаме единичен чест. Не е лошо да си направим двоен. Аз ще имам дърва. Ние сме невероятни, намерихме много диаманти. Което е хубаво. Ако пазва е! Да направим чест, за да ви покажем какво сме събрали. Аз съм познал да се да пече голд. Али скелет! Айва, не искаш да кажеш. Три скелета, тело ми помогнеш, че са на малко сърца. Ей, те ме убих. И къде си те? Е, от къщата, като панеш на лява. Мамо, тия ще ме прибият, телепортни се. Е, мен на теб ще един паяк. Гле, къде ги затвори? А ти не си затвори. Знаеш какво айтамите ми отвънка? Дай ми някакъв път. Знаеш ли какво ще направим са? Следващия епизод сигурно ще стрим къща, умри копеле, умри. Добре, бе, дай някакъв... Айтамите отвънка ли са? Да. Али ми чичо пая? Е, бе, че те... Желех тебе да те бия. Е, още ни скелет! Аз съм един. Бегай, вземи си ги! Е, го една паяк само къде пак на пълно. Абе, да. В компютъра и с малко аре, вземи си айтемите да покажем какво сме събрали. Абе, паяка ми влезнал в земята и ме бие. Как става това? Абе, иди си вземи, аз ще ида да ти ги взема, ако искаш.
аз мога да идем, защото стъпанарма преследва. А, той скрам... помни се до мене, бе. Е, ама как ще трапира, защото съм един път. Е, то от колко страни е това това е. Абе, като ти казвам да се телепортнеш, ще телепортнеш. Аз ще ти ги остат там в честа и тука са ти останали някакви етеми. Аз бех малко на халеница за хлеба, ли това, че няма нищо. Ого, не такава е, дева. Това е го ударих 50 песни. Но не мре. Ще оставим етемите тук. Ричи, да гладна ли? Рич, ядни. Уайлд. Чакайте, ще ядна Уайлд Кинг. Боби? В момента снимам епизод, само да ти кажа. Добре. Чакай, ма. И намерих харан. Ай, то меч май мой. Абе, вземи си ги в това, кажи колко е те ми намерих. Абе, после ще ти кажа, бе. И това беше от нас. До следващия път. Арчал.